Здравейте, дами и господа, това е втория ми клип с Slender Fortress Mali. То слети, бе. Разпича. What the fuck? То полетя, какво? Абе, Сашко, какво правиш, бе, бате? Чакай, аз се мога сието. Той се качи горе. Пати! Ой, не примера! Скрисото! Идва към тебе, Мишо! Забиде. Дес! Айде, ще убия. Адриан, ти си оцелял. Също си оцелял. Добре, видите, да, господа, това е да отруди ниво и след това... нещо се разруса. Айде. Хеджот. Доста телепортно. Обаче, Адриан, много странна заешка с шапка си сложил и тези пъти. Зайчо. Зайче се сравняло. Аз ще умра, сега ще видите. Не си умря, ти си добър. Знам, бе, сега ще умра. Добре, бе, бате, защо слетеш? Защо лети така? То слаг и бъгли е. What the fuck, човек? Това е някакъв бъг. Дашко, това, кой кажеш, че е бъг, човек. Куршовите обаче много стигат. What the fuck, то къде се бъгна, бе? О, получих поздравления. Поздравления, Мишо. Мали! Ой, как попадна това шиба назад? Мишо, аз знаеш кои ще те задела мен имам. Кои? Мишо, знаеш кои ще ти... Мишо! Аз умрях. Да, какво? Знаеш колко кои ще ти имам? Кои? Оня сещаше се първия кафявия. Сещаш ли се? Да, бе, знам го. И кормилото. Кормилото все едно на Кормилото, бе. на пиратския кораб все едно. Умри, мудърфакър. Кой това е, Адриан? Аз ти казвам. Аз умрях ме за това. Не съм. Ще убия. Я да видя. Ако не си умрял, не си умрял, бе, бате! Си лъгал. Глей, добре, бе, бате, какви сте? Каква тази заешка шапка и тези бъни пантофи? Бъни пантофи. И то бъни човек. И се кръстил бъни човек. Бъни пантофи. Си кръстил си се спартанец. Адриан, наследил си тази Спарта. Добре, бе, как оцеляш така последен? Ама си много зле с Сатъра. Това ти кажа, много си зле с Сатъра. Не, просто не мога ти ука. Аре, пак си ти само. Аре. Мисля, що ми се твори? Що си само? Сама. Чакай. Кой той е Иван, бе? Шиван гей. Давай, спартанец! Бъни човек! Давай, бъни човек! Не! Бей! Сашко, ще ли затвори? Ма то като затвори, само един затваря. Той я затворил. А сега да бъде човек. Дай, бъни пантоф! Гледай, дойде пита. Да. Не, бе, не е Сашко, не съм и аз. Просто може нещо се е бъгнало. Не съм и аз обаче. Фестивал, това е коледно оръжие. Дали може да се спечели? Ще го биеш, Адриан, ще го биеш! Добре. 207! Адриан, биеш го! Биеш го малко! Давай, Адриан! Не, той, бягай! Стига малко! Не, оцеля! Ще оцеля! Яс! Победи го, браво, бе! Спартанец, браво, бъни пантофи! Адриан, ти си кръстен вече официално от мен, бъни пантофи. Глей, яде си пилето! Паси! Що за... Това е...
Не бе, то скаутите имат един таун, дет му едеш пантофи. Да не пантофи! И ядеш такова, Кристиан Муне и ядеш такова, пиле. Мали, не при мене, бе, момче! Бацка, не при мене. Сашко, не му хой толкова много. Не, умря той. Дед, бате, се фърляш, бъни път, гледай го, бате, само се фърляш. И аз мога гледай се, и аз съм спартанец. Тебе те убиха. Тебе те убиха. Да умре, ама нищо ти си. Мали, то с лък. Аз забравих, че то с лък. Сашко, не се хвърляй така, ще те оцели със стрела. Ой, стрелата мина покрай мене. Мина ми през живота. Сашко, внимай, то падна. Медик! Мерси. Спорта! Пау! Защо мене ме гониш? Какво съм ти направил? Деба, китайци. Помощ, медик. Някой да ме лекува, нямам никакви шибани патрони. Yes, имам вече. Аз съм мъртъв. Да, ти си мъртъв. Мали! Спорта! Дай, Сашко. Сашко идва към теб. И аз съм рях. Майчице, Лудогорец, пето на оберова. О, аз... Браво, Лудогорец. Мишо, видя ли как ти спасих удари бомка и спасих живота? Не. Ох, е чудна. Гадно. И всички, да, всички от нашите умрехме. Да, ти си видял. Това беше точно. Знаеш как ти спасих? Удар. Аз не видях, ама айде. Мога да се става. Да, ако не бях аз. Добре. А то тук ли? Айде, почваме, ато. Око. Дай штучи. Кой е това? Саксо. Сашко, ти си Кой ми пише? Какъв е този Иван 30 номер? Как не вижда? А? Майкъл бия Сакстон Хале, о, Мари. Аз не виждах, нещо съм си бъгнал оръжието. Бях си. Кой ми пише? Майкъл. Това 5 метра бие. Не си ми извъннал. Ама пише! Мишо, снимахме ли клип? Да. Si имаме клип. Добре, да го спирам. Кой звъна, бе? Иван. Вдигни му. Не звъни. Вдигни му, ти стане получи Ма не ни звъни. Трябва на те да ти звъни. Не ми звъни, да се забаряме. Не знам що. Трябва да спираме ли? Аз мисля да приключвам. Да. Аре, това е всичко от днешния клип, да ви е харесал. Да, беше готин. Го Адриан пак скача, бъри пантофи такива. Спартанеца го убиха. Чао. Ще качваме с Спартанеца. Значи единия, бъни пантофи, картечанара и скелетните крака. Скро!